Здрасти! Днеска ще ви показвам как да си наредите първото Рубикс кубче по начинаещия начин. Аз съм Сами и... Значи, първо трябва да се запознаем с частите на едно Рубикс кубче, които са първо тези центрове. Те имат 6 цвята. Синьо трябва да е противоположно на зелено, оранжево трябва да е противоположно на червено и бяло трябва да е противоположно на жълто. Ако вашето купче няма така, ще ви предположа да си вземете ново купче или стикерите ги махнете съответно. И първо, след това са такива страни, които имат по два цвята. Те са важна част, която след малко ще обясня. И корнерите. Те имат три цвята. И така. Значи първо искаме да си направим бял кръст. Ето така. По-лесният начин, който може да го направим това, е да започнем с жълтата страна. Ето. Това тук е направено, защото този цвят е с центъра. Съответно, то вече си е тук. Тук има синьо, значи синьото трябва да дойде тук. Всъщност тук. И може да направим ето така, да го махнем. И може да видите, че сега така ще се съединят. Ляво. Готово. Така. Сега имаме червено. Значи червенцето трябва да го обърнем. Може да направим горе, дясно, долу. И както виждате, сега, ако направим така, ще го махнем това, ама това не е проблем. Тъй, че ги съединим. Нагоре. И така. И сега това и това са направени. Също сега търсим последния ъгъл. Ето го. Той в обета вече прибере да прави, което е късмет. Но, примерно, може да се озовем в такава позиция, където трябва да го обърнем. Както казах, трябва да правим наляво, горе да го махнем това, нагоре да са съединени и това. И вече всъщност не са готови. Това и това са направени. Сега може да ги обърнем просто. Така, на 180 градуса. И бялото кръщение е направено. Сега втората стъпка съответно е да сложим тези ъгълчета тук. Търсим бели ъгълчета, които тези два цвята да са същите като двата центъра. Също с това има оранжево и синьо, тъй че трябва едно надясно и вече ето. Те са ни направени. И сега трябва да запишем един алгоритъм, който се състои от горе, дясно, долу, ляво. И на мен вече това ми е направено. Но може да се падне и така. Примерно, ето. Това е едно обратно. Сега трябва да правим същия алгоритъм. Горе, дясно, долу, ляво. И сега го повтаряме ето така. И ето, на мен това вече ми е направено. Сега това има синьо и червено. Тъй, че ето така го слагаме. И съответно става горе, дясно, долу, ляво. И ето, направено и това. Това има червено и зелено. Тъй, че горе, дясно, долу, ляво. И това има зелено и оранжево. Зелено и оранжево са тук, значи едно надясно. И става. Пак правим същия алгоритъм. Горе, дясно, долу, ляво. Горе, дясно, долу, ляво. Горе, дясно, долу, ляво. Така. И сега това първото
първия ред, както виждате, ни е направен. Сега трябва да направим втория ред. Ето тази. Това тук. И сега тук трябва да търсим центъри, които да са един и същ. Също да нямат жълто. Обърках се, съжалявам. Ето. Сега това. Червено има зелено. Значи запомним, че оранжево е противоположно на червено. Тъй, че ето така, че да ги съединим. И това всъщност искаме да дойде тук. Щом това иска да дойде тук, значи трябва да отиде на противоположната страна. Че е така. И правим същия алгоритъм, който преди малко правихме за слагане на корнери. Горе, дясно, долу, ляво. Това не обърка, ама няма значение. Сега, както ни е така купчето, искаме да го завъртим наляво и правим с наляво същия алгоритъм. Горе, ляво, долу. И ето, това не е направено вече. Сега друго парче, ето, това. Оранжевото всъщност не е така. Това иска да дойде тук. Тъй, че го слагаме на дясно. Значи, на дясно. И правим същия алгоритъм като за наляво. И става горе, ляво, долу, дясно. И ето така пак. Горе, дясно, долу. И ето. Това не е направено. Сега само ни остава ето това да направим. Това да го сложим тук. И ще стане това, щом има синьо, значи на противоположната страна. И става горе, дясно, долу, ляво. Обръщаме купчето. Горе, дясно и така. Сега това всичкото, ето, ни е направено. Сега, което искаме да направим е отгоре кръстче. И сега, значи, гледаме кои центъри имаме. Имаме всъщност червено си на мястото и синьо. И искаме всъщност тези двата да правим жълто кръстче. Как може да направим това? Е да се обърнем купчето. Това са ни противоположни. И трябва да учим този алгоритъм. Алгоритмите, ако искате, си ги слагайте, си ги запишете някой лище или нещо. И алгоритъмът този път ще е това по средата надолу, дясно. Това горе, пак дясно, долу, пак дясно, горе, пак дясно и долу, пак дясно, горе. Сега да правихме ето така. Сега искаме те също да ги обърнем. Като са ни отдясно, взимаме това отпред, което е, и правим абсолютно същия алгоритъм. Горе, дясно, долу, дясно, горе, дясно, горе, дясно, долу, дясно, горе. И ето, вече всичките те са на местата. Значи сега, каквото искаме да направим е да ги сложим на местата си. Също зелено да е с зелено, червено да е с червено, тук да има синьо и тук да е оранжево. Значи в момента тези двете са ни обърнати. И тук трябва да направим този алгоритъм. Долу, дясно, дясно, два пъти дясно, горе, дясно, долу, дясно, нагоре и пак дясно. И както виждаме, вече всички са ни направени. Ето зелено, червено, синьо и оранжево. Може да ви съпадне ето така ситуация примерно. Ето така. Където, ако направим примерно ето така, тия две са си направени, но те са противоположни. Тук трябва да направим ето същия алгоритъм долу, дясно, дясно, горе, дясно, долу, дясно, горе. Само, че два пъти. Всъщност това вече си е тук. Ако направим още един път, тези двете са си направени.
И всъщност направим още един път алгоритъма. Горе, дясно, дясно, горе, дясно, долу, дясно, горе, дясно. И ето, вече всичкото ние направим. Сега, което искаме да направим е всъщност самите ъгли да ги сложим на местата си. В момента това, тук ни е правилен ъгъл заради цветовете му. Всъщност едно ние просто искаме и така да го обърнем, но това да го правим. С което сега правим е държим го този ъгъл долу дясно на нас и правим алгоритъма, този, който също ще правихме за тея. Долу, дясно, дясно, горе, дясно, долу, дясно, горе. Сега това не обърка центровете, но после държим същата страна и правим същото, само че с лявата страна. И правим долу, ляво, ляво, горе, ляво, долу, ляво, горе. Сега това още един път трябва да правим същото. Долу, дясно, дясно, горе, дясно, долу, дясно, долу. Так, так, так. Горе, ляво, долу, ляво. И ето, този ъгъл вече си е правилен. Сега също искаме да правим с тези ъгли всичките. Което трябва да научим още един алгоритъм е за намиране на ъгли. В момента нито едно не е си място, освен това. И сега, за да сменяме ъглите, има един алгоритъм, който се състои от тази страна долу, дясно, тази страна долу, ляво, тази страна нагоре. И сега това така, нагоре и така. Вече, ето, намерихме се ъгъл, който е на място, това е на място и това е на място. Сега, което искаме да направим е всъщност да ги обръщаме, което се състои от същия алгоритъм, който направихме преди малко за това ъгълче. Долу, дясно, дясно, горе, дясно, долу, дясно, горе, долу, ляво, ляво, горе, ляво, долу, ляво, горе. И ето, вече тия две са ни направени. Като тия две ъгълчета, които са направили, са противоположни, трябва да изберем еди си коя страна. Тук е така и тук е това. Аз в момента си избирам това и става пак също. Долу, дясно, дясно, горе, дясно, долу, дясно, горе. После другата страна, долу, ляво, ляво, горе, ляво, долу, ляво, горе. И ето, тези две вече са направени. Сега само ни липсва още един път да направим същия алгоритъм, който се състои от това също да ги обърнем. Което е също. Долу, дясно, дясно, горе, дясно, долу, дясно, горе. Сега друга страна. Долу, ляво, ляво, горе, ляво, долу, ляво, горе. И ето, нашето купче е наредено. Също така, ако искате бързо да се движите купчето, аз не че мога много бързо, ама няма значение. Ако искате бързо, трябва да научите някои, наричат се движения с пръстите, които всъщност се състоят да обръщаш тези страни. Което всъщност може да се каже, че тези пръсти така трябва да държим. Палеците ето тук. И тези два пръста са ето тук. И тези два пръста тук долу. И ако искате, примерно, да направите долу, дясно, дясно, горе, дясно, долу, дясно, долу, не правите всъщност ето това, така, защото това забавя. А пък правите... Не мога да го обърна, Опа, аз малко скреших тук. Добре, няма значение, че сега ме е разбъркано. Просто искате като да правите този алгоритъм, да направите и така. Долу, и ето с тези пръсти и така да движим. Надявам се, че виждате и така. Така, горе, дясно, долу, дясно, така. И нали. Ако искате, ето този е предната страна, ето така, като го държите, предната страна е така да обръщате. Може така, се състои от, като сте така, можете да правите ето така,
да ги обърнете и така. Да движите. И сега, защото вече си го разбърках, ще направя едно бързо редене. И сега. Така. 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 И готово. Ако искате още такива видеа, скоро ще правя да наредите 2 по 2. Се абонирайте за канала и лайкнете това видео, че да знам. И сега, за сега, довиждане. Oui.